Добър вечер, приятели! С поредния клип, който много хора ме игнорират и който много хора оставят коментари, за които са прави. Много хора оставят коментари за слабото ми физическо състояние, за инсулта, който съм прекарал, за изкривяването ми на устата, за изкривяването на говора ми. Преди всичко, как говоря и какво правя, смисъл от това си е моя работа. Но искам всички вас, всеки един човек от Фейсбук, социалната мрежа, всеки един ваш приятел, бих искал да види това нещо и малко да се замисли. Знаете ли защо? Защото по дяволите идва най-хубавия празник цялата година. Бъдни вечер. Празника, в който всеки един човек се събира със своето семейство. Празника, в който най-възрастният, най-стария казва молитва. Празника, в който се яде баница с късмети. Празника, в който се после се слагат най-различни пости на масата и самия празник, самата традиция събира цялото семейство на масата. Също така наближава Коледа, също така и Нова година. Сурваки. Искам само да се замислите за момент. Опитайте да си спомните кога за последно сте дарявали за някаква благотворителна кауза, въпреки че България са много малко, дори единици да ни кажат такива. Опитайте само да си спомните кога за последно сте дарявали едно единствено левче. 1 лев, кога сте дарявали на деца, сираци. Опитайте да си спомните кога за последно сте помогнали на някой. Повечето от вас знаят моя случай, знаят моето житие и битие. Искам в момента да апелирам към всички вас. Моля ви, помогнете и тази Коледа на тези сираци. Ако не е заради някой друг, то поне заради мен, ако има хора, които ме уважават. Ако имам приятели, в кавички. Ако имам хора, които ще толерират това уважение и ще направят това, което аз бих искал. Също така, приятели, тази Коледа аз бих искал днес деца, бих искал тази Коледа да я прекарам с тях. Бих искал на масата ми да няма нищо, но да бъда с тях. Разбира се, като погледнеш от друга гледна точка в този случай, тази кауза, този казус, много хора си кажат, това е само приказка, но няма смисъл да го правим. Няма да получим нищо. С този 1 лев може да си купим цигари, може да си купим и кафе. Приятели, откровено и най-сърдечно отправям приз към вас. Моля ви, бъдете поне тази Коледа, този празник бъдете малко по-човечни. Всички вие, някои от вас, повечето, по-голям процент от вас имат семейства. Ще се съберат, ще хапнат, ще пинат салатка, кюфтенца, баница, пържоли, туршия, чушки, какво ли още не. Ще усилите музика, ще се напиете и ще премине това нещо. Онова дете, което илюстрирам ситуацията в този дом, в неговата стая, в едни мрачни стаи, които са непокътнати от няколко години,
Това дете няма да узнае какво е да празнува с родител. Това дете би искал подарък, това дете би искал някой да му се полиде ръчица да каже: хей, аз те обичам. Това дете не знае какво е да обича. Това дете не знае какво е да даде някому любов. Искам да ви кажа и на вас, не се отказвайте от децата си, както са направили с мен. Не се отказвайте и това, че децата ви са на 20-30 години, това няма никакво значение. Имам познат, който винаги ще цени и ще уважавам. Той е в момента на 70 години. Като му разказах моя случай, ми каза следното: Тони, какви родители имаш? Аз съм на 72 години и все още продължавам да се грижа и да издържам сина ми, който има фирма, който е арендатор, който продължава да се развива, но аз му помагам. Не изоставяйте децата си. Дори на 50 години да станете, дори на 80. Това не означава, че като са прави по своя път, трябва да спрете оттам, да се откажете от тях. Моля ви, адски много ви се моля, този празник замислете се за това, което аз най-много искам. Може би и ваши приятели има ваши познати, на ваши приятелки, жени, мъже, изоставени момчета, изоставени бебета, деца, българи красиви, с бяла кожа, с красиви очи, хубаво лице, златни душици, които са изоставени от майка си и баща си. А ние тази Коледа, тази нова година ще се напукаме и ще издем всичко на масата, но никога няма да си позволим да отделим 1 лев или 1,50 за каузата българската Коледа. Ние няма да го направим, защото по-важно е да имаме парички в телефона, за да може да се обаждаме на нам кой си. Ние няма да се обадим, защото това е начинът на мислене на българина. Ние няма да помогнем, ние ще оплакваме хората, ние ще им казваме: ми така е, това е положението, никога няма да помогнем. Тези деца плачат, хора, разберете. Тези деца плачат и искат ръка. Тези деца искат хляб. Имам приятели, които в момента искат 3 парчета кренвиш. Когато чуя самото понятие България, 3 парчета кренвиш за нова година, 1 шоколад, и да се свива душата. Всеки един човек на тази земя с някаква кауза. Един е лекар, друг има някаква мисия, която трябва да изпълнява. 4-тият полицай, 5-тият пожарникар. Аз не съм никакъв. Сърце не знам дали имам. Може да имам, може да е разбито от десетките болести, които съм преживял и преживявам. Знаете ли какво? По-важно е да имаш морални ценности и тук. По-важно е да помислиш за друга, но ние в ежедневието, с когато имаш нужда да му се обадиш на човека, да го питаш как е, само защото ти имаш нужда. Тези деца, тези сираци, те не ви познават, но те никога няма да ви се обадят да ви кажат: хей, помогни ми. Днес, тази вечер нямам какво да ям. Тази вечер аз ще си легна в студената стая и някоя чужда лелка ще го завие и дори няма да си направи труда да го целуне по челото. Няма да му каже: сине, обичам те. Няма да стане това нещо. Това дете няма да получи също и подарък. Няма да получи джип, няма да получи кукла. Няма да прегърне майка си и баща си да отвори подаръка и след това да ги прегърне двамата силно, да каже: обичам ви. Това дете няма да ви потърси. Българи сме.
Българи сме. Точно е това нещо при нас го няма. Знаете ли с кое се гордия най-много? Най-много се гордия, че аз произлизам от дядо и младен сърбина. И мисля, че съм произлязал от правилното място. Мисля, че сърбите и от българите се различават. Не по хубавите дела, а по хубавия род. Дядо ми си даваше душата за целия град и за всичките села наоколо. В момента аз правя това нещо. Но аз никога не съм го забравил, както няма да забравя и вас. Всеки един човек. Който ми пише и който не ми пише. Няма никакво значение дали ми пишете, дали ми помагате по някакъв начин или дали ме уважавате. В момента аз пращам този приз. Апелирам към всички вас, приятели, познати, майки и бащи, чичовци и лели, деца, съученици. Моля ви, дарете само 1 лев на българската Коледа. И ако вярваме, повече лица ще бъдат нахранени на Коледа. Повече лица ще имат банани, ябълки и портокали. За повече лица ще има поне по един чифт от 10 или 15 лева обувки. Съсипваме се. Българският род е обречен на гибел. В момента искам да пия за българите. Искам да пия за българите. Искам да пия за българските родители, включително за моето семейство, за моя баща. Искам да пия и за децата. Тези деца са почти като мен. На здраве, приятели! Искам да ви пусна за час една песен, след което клипът ще свърши. Само я чуйте. Само се опитайте да я чуете. Поне за миг от 1 секунда. Но не казват никога думата. Има всичко в дома, но си няма онова, дето дават майките само. И гледаш уждата, но без песто всички стране, без любов родени са. Моето оставено дете, знаеш ли къде и как е? Така, приятели. Те наистина са родени без любов. Нямам друго какво да ви кажа. Не знам дали съм добър човек, може да съм коварен. Това наистина го знам. Но мисля, че 1 лев няма да ми спести абсолютно нищо. Понякога си повтарям, че аз няма да бъда като родителите ми. Че няма да бъда точно като тях. Баща ми така си е повтарял. Но се събуждаш просто един ден и си точно същия. Моментите, човечността, отзивите към такива казуси, мисля, че те правят по-човечен. Само опитайте да си спомните кога за последно сте простили на някой или кога за последно сте помогнали на някой. Само опитайте да си спомните. Аз съм Тони Вълка. Обичаме ви всички.
Дори и моите врагове. Аз не наранявам хората. Има някаква сила, която тя ги наранява. Не мога да обидя и да нараня човек по най-жесток начин. Навярно съм го правил, но не и сега. Обичам ви. Замислете се. Чао.